С много емоции, аплодисменти и вдъхновение премина финалният концерт на фестивал «Сцена на мечтите» в Велико Търново. Събитието събра на една сцена десетки деца и младежи от Велико Търново, Стара Загора и Дебелец, които в продължение на седмици се подготвяха в творчески ателиета по музика, слово и танц. Фестивалът на Народно читалище Надежда 1869 насърчи творческото развитие и социалното включване на младите хора чрез изкуство. За неговата реализация работи екип от утвърдени професионалисти: режисьорът Стефан Методиев, музикалният консултант Яница Русева, хореографът Марино Дварев, сценографът Силвия Калоянова и сценаристът и водещ Николай Априлов. Кулминацията настъпи на 25 февруари, когато сцената се превърна в пространство на мечти, смелост и вдъхновение. Осветена и тържествена, тя посрещна детските погледи, изпълнени с очакване. А когато светлините се включиха, започна истинската магия. Песни, танци и думи, които разказваха истории и докосваха сърцата на публиката. Всяко изпълнение носеше своя почерк. За някои участници това беше първа среща с сцената и първи аплодисменти. За други – нова възможност да покажат израстването си, представяйки авторски идеи, създадени по време на ателиетата. Публиката, родители, близки и приятели се преживя всяка емоция заедно с децата. В залата се усещаха гордост, вълнение и признание. Силен акцент в концерта беше и символичното дърво на мечтите и надеждата. Изградено от природни и рециклирани материали, то събра посланията на всички участници – думи за доброта, приятелство и грижа за света. Фестивалът успешно постигна своята мисия – да създаде пространство, в което младите хора не само се изявяват, но и откриват себе си чрез изкуството. И когато светлините угаснаха и сцената притихна, остана най-важното – вярата и надеждата. Вярата, че всяко дете носи в себе си свят, който заслужава да бъде видян. Надеждата, че този свят ще продължи да усмихва, да се развива и да намира своя път. Защото истинската сцена е вътре в нас и там светлината не угасва.